The Voice. Your Voice. Your Voice. С Дени. Може да ни кажеш една неловка ситуация, в която си попаднала и не сега. Щях да кажа сега. Ама това вече е изтъркано. Бяхме на морето и не бяхме спали и някаква баба ни продаде баничка, обаче каза 3 лея. И ние просто почнахме да се смеем и тя ни гледаше злобно през цялото време. Живота ми е неловък като цяло, не знам. Да. Уху. Седяхме и гледахме кошарите и там аз просто исках да си ходим. А ти? Твърде съм, много не мога да се сетя. Имаме един учител. Имаме в един учител по-испански в нашата. Какво? Учител по-испански? Да, успяхме да разберем къде живее и тя му кисна пред входа и той веднъж се появи, докато тя кисна. Сега се появи от някъде, той живее тук на Неофитриумски. И каква ти беше реакцията, като те видя пред входа му? Предка. Да. А ти какво викаш? Оля, ке паса? Ке тал? И си тръгнахме просто. Кое е най-необичайното място, на което си заспивала? В училище. В училище? В кой час? По история. Уха! Ужас! Значи добре, че не задавам исторически въпроси, че щяхме да удариме на камък май. Да, и по математика също. И по математика, значи докато решава учителката интегралите и ти си вече на четвърти час сън, така ли да разбирам? Горе-долу, да. Кое е най-неловкото или необичайното място, на което си заспивала? О, Боже. Аз само в кола съм заспивала, на други места, освен легло, не. Преди малко имаше едно момиче, което каза, че в час по история заспива, а ти, кое ти е най-странното място, на което си заспивал? На концерт на Чамбал. В зала едно на НДК. И ти откърти? Да. Уха. Между другото, разбирам те и на мен ми се е случило точно преди един месец. Яни, кажи, имаш ли някакъв страх? Не. От нищо не те е страх? Ми, честно казвам, да. Просто не ме е страх от нищо. Не знам що. Е, това е, човек. Е, това е, да не те е страх от нищо, искам и аз да съм като тебе. Добре, а имаш ли някакъв скрит талант? Ами, аз карам мотори, мисля, че това е моят талант и в това искам да се развия. Караш мотори? Ма ти имаш ли книжка, на колко години си? Не, аз карам кросови мотори, които по писти за скачане. Добре, значи искаш да кажеш, представи си, че това е писта, какво правим? Значи скачаме върху нея. И аз се засилвам. Окей, давай, качвай се и ти. Качваме се на пистата и... И какво става? Ми, то не се кара така. А как? Чакай, покажи. Е, така. Добре. Ами, да. И сега какво правим? Се засилиш, скачаш. Чакай, добре, дай ще скочим. Кажи кога. Ти си шефа тук, кажи кога си. Три, две, едно. Врум! Брех. Е, това ако бях с мотор го направил, щях вече съм се пребил и да ме карат към Пирогов. Сигурност. Въпросът на Еон. И време е за месечният въпрос на Еон и този път е: кои са любимият ти филм или сериал в Еон, а вашият отговор очакваме в Instagram профила на Viva.com. Your Voice. Your Voice с Дени.